Добро утро на прес-клуба в мъжката му версия. Това е сигурно, защото има матч до вечера. Което също стана тема от медиите през тази седмица. Да не кажем, че в последните 2-3 седмици, но накрая победихме БНТ, ще излъчва Левски ЦСКА. Това за кого е важно? Между другото, че наистина беше голяма драма около изобщо сключването на сделка, доколкото има сделка в футболния съюз. Това е важно за БНТ. За БНТ е окей, да. Защото ще излъчва матч, който ще предизвиква интерес. Ако 2-3 месеца още не излъчвахте първенството, сигурно хората ще забравят, че има такова първенство. Ще нормално да си гледат английски и всеки други матчове. Да, аз смятам, че изобщо не си заслужават пари да се плащат за българското първенство, но това е друга тема, да не се окажа политически некоректен. Да, не точно така. Рейтингите ви показват, че вътрешното първенство има, към него има доста голям интерес. Е, като има голям интерес, то не плащат пари, но това е, да. Дали се струва парите е друга тема. Не е комерциален въпрос, за кого превръщаме в публичен въпрос и тревоги на обществото. Това си е... Някой се опитва да изпечели един пари. Нали четеш вестници? Не, права ги. Хубаво и да ги четеш и тогава щеше да видиш, че... Какво да видя? Няколко седмици наред това е основна тема в пресата. Това е един търговски спор. Едни търговци искат да изтърговат една работа и толкова. Дали министър-председателят ще се занимава с излъчването на един футболен матч, нали? И се стигна до там, че министър-председателят каза да, нека да се излъчва този матч. Което само по себе си е малко такова странно, как така министър-председателят се занимава с спортна среща. Нали? Това ли му е работата на министър-председателят да казва кой да се излъчва и кой да не се излъчва? И това ще каже да се излъчва и това предаване и да не се излъчва. Това му е страст, няма да каже. Целият футбол е наръчно управление. Значи търсят се спонсори на отбори, уреждат се излъчвания и така нататък. Нищо. Айде, оставаме футбол. Не, аз мисля се. Айде. Такъв футбол, Ким Петля. Тема номер едно от седмицата. Така, тя е Мис България 2012-та скача с парашют, вдъхновено от Баумгартнер. Тази жена. Сега, тук голяма тема се отваря също. Ти сериозно ли? Това е тема номер едно. Тази жена е класическа жертва на рекламата. Ако гледа по телевизията нещо, сигурно ще иска да си го купи непременно. Нали? Ако беше американка през 60-те, сигурно ще да скочи с ракета. Да. Всеки, който бил решил да скочи с парашют, гледайки Баумгартнер, щеше да излезе някаква снимка на първа страница, не само миската, така че. От тая работа ще ми остане да спомня само репликата на инструктора, който я прегърна, каза и нищо няма да правиш, остави тялото си на мен и скочиха от въздуха. Темата е тест за чувството за хумор, защото много теми могат да се набъркат вътре, нали първо излезе менте първа страница на македонския вестник Дневник, който обявил уж, че дядото на Баумгартнер живее в Острумица, както се казва. И много народ се върза, включително вчера слушах по радио журналисти най-сериозно да обсъждат колко били еди какви си македонците, а нали, с две штракания в интернет се разбира, че е менте. Не, едно наше момче, да. После, нали, излезе българи на Трифонов, който разказа някакви неща около историята на този скок, които вчера се потвърди в края на краищата, че има нещо. Че има нещо, да, не е така. И затова миската се оказва тук важна. Това е жертва на те наречената дейност пиар. Значи, понеже тук много говорихте преди малко за Людмила Живкова и така имам аз и не асоциации за едно време. Това са такива някогашните пропагандисти, които са попаднали сега в една ситуация. Не се отличават с особена креативност. С никаква да ти кажа. Научна и... конференция. Не, говорите за тези съвременните пиари. Така. И нали, това е голямата инвенция. Това скочил, дай да пуснем, че да попадне тя в пресата, как скача Мис България и нещо да си изрекламираме. Ма какъв е смисъл от това нещо? Никакъв. Е, никакъв. Ще се съгласа. Две. Стандарт Белене взе главата на енергиен шеф. Това е... Бе малко като скок на миска, вдъхновено от Баумгартнер. Ти
Може да му кажеш името на това дружество, аз вече го забравих. Нещо Трафо беше... Трафо електрострой, е например, да. И се говори... Трафопост. Има това не... Не, да кажем за зрителите и за слушателите с две думи историята. Намира се едно писмо, изпратено до кмета на Свищов, който трябва да осигури трасе за строеж на 400 кВ далекопровод, уточнено за строящите се мощности на АЕЦ Белене, в резултат на което директора на Трафо Фост, както го нарекохме, беше незабавно уволнен и се оказа, че правителството не знае какво се случва в Националната електрическа компания. На мене ми беше интересно да чуя този човек какво казва. И на мене? Вие чухте ли този човек да казва нещо? Не, не се появи никакъв. Е, това е да не кажа по-груба дума, но просто е срамота за информационните деятели като нас. Ами, да, да, так му да кажа, че вие сте големи информационни деятели, що никой не намери човек. Айде да го питаме този човек, аджеба, наредил ли му някой, защо така, имало ли предишна история за този кабел или какво ли е там. Да каже той, да каже уволнение. Бам, изхвърлиха го човека, правителството не знаело, извинете в гащите ми какво. Как така не знаело? Странно беше, да. Абе, странно е, все пак, защото... Така че, нека този човек да каже. В тази държава няма човек, който... Той да каже защо се случва. В тази държава няма човек, който да не знае, че правителството не иска да строи Белене. Включително и шефа на Трафо или каквото беше там. Изведнъж се появява... Чак такъв смелчага. Той смелчага, нали, изведнъж иска да строи 400 кВ. Такова нещо няма в България. Не, въобще... За мен въпросът е изчерпва с това. Думата да се даде на този човек и той да си каже какво се е случило. Няма да си каже а не нищо. Опосредствено той да научаваме да от този от този чиновник, който чиновникът е основната му задача да се оправдава и да си крие, да крие истината за деянията си. Това му е професията, е длъжностната му характеристика. Не е чиновник, той е менеджер на... Не, аз говоря за чиновника, да, като обощаща. Окей. Включвам и на най-високо равнище. Нали? Е, има ли нещо скрито, Борислав Зимобилен, тая история? Знам, а този кабел, така иначе, ще же струва много пари, такива случайни работи. При мен не може да има. Става тоест, дума за... подозираш, че едва ли той е смел човек, на своя глава е тръгнал да строи? Едва ли е точно смел? Друга да е заровено кучето. Да. Къде е? Къде? Той мисло, да каже... Ако не грешат изграждането на допълнителната инфраструктура към Белене, ще же струва към 2 милиарда, това е точно основната част. Точно така, това беше основно перо, основен проблем пред изграждането на АЕЦ Белене. Аз се сещам сега, че преди 2-3 седмици е тук на това място седеше Богомил Манчев, нали, тогава като човек, който ще докара някакъв там инвеститор, менте също, като първата страница на македонския вестник Дневник. И аз му зададох въпроса, добре, нали, там вие смятате еди колко си милиарда инфраструктурата. Той каза, има я бе, има я, тя е построена. И вчера като прочетох си, викам, той знае повече от нас. Той сигурно знае повече от нас. От друга страна, тази АЕЦ Белене вече тя е като някакво такова чудовище от филмите, живее собствен живот, нали, ние всички си мислим, че е спряно, ама то си живее нещо, там си се движи в блатото, нали. Не, то проблема... Геола, как така се бойко. Е, че това не е само виртуален живот, нали, реални парите, като някакви хора нещо правят. Така да. И сигурно Яна Янев с комисията ще ги разкрие. Аз съм абсолютно сигурен. Трета тема. Фраза. Цитат на вестник Дневник. Борисов, поскарах се на държавите, които искат пари от Германия. Може ги наплеска? Как замлъкнахте, като се чу името Борисов? Да. Като не слушат, че им се накара човек. Да. Какви сте работи? Може и така. Ли са дисциплинирани? Европейската народна партия, подкрепата за ГЕРБ, контекста, в който това се случва. Това е... Да, то беше интересно, че това се падна точно с решението за Румяна Желева, нали? Точно в един и същи ден, даже през няколко часа излезе това, че ние сме ни се накарали, ама те ни отхвърлиха кандидатурата. Никой беше малко странно така.
Искаш да кажеш, че им се караме заради Румяна Желева или обратно? Не, искам да кажа, че много не ни взимат на сериозно на нашите караници. Може би искаш да кажеш, че те не гласуваха за Румяна Желева, защото това не сме им се накарали. Бях адски изненадан, че тази Румяна Желева била там някъде нещо. И доста хора около мен. С ръка за сърцето и аз бях изненадан. И тя некой, не нещо, ми е нещо. Заместник-председател, да. Едината си те обаче. Не, хубаво да има си е пак един от десетте на Европейската народна партия. Много така, браво на жената, ево, това е една си хубава така. Иначе е типично изказване на Борисов. Както и да го гледаш, типичен Борисов. Поскарах се на държавите, а които... Не изневерява на стила. Иначе Борисов си го спомням от снимката, тази семейната снимка на ЕНП, където беше станал крайно в ляво, свит леко в страни, така нали, извън почти кадър. Далече от Меркел, далече от всеки други такива европейски лидери. Той е силен тук да се поскара от микрофона пред журналист. Така, Петю, но по-важна е душевната близост. Физическата близост, може и да не е толкова. Душевната близост, Петю, беше демонстрирана в ПЕС със снимка на белгийския... Като кажа това ПЕС. Белгийския премьер, това е важно. Белгийския премьер, който така беше захапал целунал нашият лидер на ПЕС. Това ли е душевната? И стиска душевна близост в действие. Това е характерно за левите партии. Точно така. Това като десните седат малко така в страни. Господин Зимбиев. Да, всичко това с протече в град Букурещ, столицата на съседна нам Румъния. Точно така. И мен ме е много смешно как Румъния се превърна в европейски център. Значи там трябва да имам едно мероприятие на ПЕС. Така. Което обаче е отложено. Така. И преместено в Брюксел. Веднага Народната партия организира своя, за да подкрепи Басеско в Букурещ. Както каза с нашата премиера в Панорама, това е защото предстоят избори в Румъния по-близко, отколкото нашите. И ЕНП трябва да ги подкрепи. Но същевременно, по едно и също време, Станишев отива да открива кампанията на Понта, но и така се казваш, да, на техния социалист. И цяла Европа се свлява в някакви румънски проблеми, което ми се вижда доста... До година юни месец или там май-април, да, бъди сигурен, че ще бъдат тук по същия начин. Конгресен туризъм. Добре, да вървим нататък, следваща тема. Така, МВР назначава още 2000 полицаи. Нали, веднага да ви кажа, че контекстът е бюджета, разбира се, увеличение бюджет на МВР, намалените на други неща, за да не тръгнете сега да ги броите колко са и колко още. Еми така се прави полицейска държава, като се назначават полицаи, няма да се назначават бояджии, нали? Полицаи ще стане бояджийска държава. Ще стане бояджийска държава. Ние сме си бояджийска държава. Да, и сега тук ще стане полицейска. Да, 10 ноември, айде бояджисаме си. 2000 полицаи. По-странното за мен е, че за тези 2000 нови работни места имаше по 100 човека кандидати на... Има по 100 човека кандидати за едно работно място. Това означава 200 000 души. Мераклизъм или... Са кандидатствали за полицаи. Това е Цветанов. Това не го казвам аз, казвам го министър Цветанов. Назначаваме 2000 души от януари до декември до година. И за тях още от сега има по 100 кандидати за едно работно място. Това означава, че 200 000 души искат веднага да започнат работа в държавната сфера. Машина. Държавната машина. Ако е така, подлежава. Държавната администрация е най-големия работодател в България. И каква е тази държава, дето държавната администрация е най... България се казва. Социалистическа. Ти го кажи, защото... Какво да го кажа, то е ясно. Обаче по-интересно е, че щом 100 души кандидата за едно работно място в полицията, значи не са им лоши заплатите, нали? В смисъл, за коя друга професия, нали? 100 човека се борят за... Там има наплив за полицаи. Що да им ги дигаме тогава? Не са социалистическа държава. Да, ако са 100 кандидати за едно място, аз смятам, че бият митниците. Там майче бяха по-малко миналата година, ако не се лъжа, имаше някакъв конкурс, да. Но докато не станаме роднина милиционер, роднина милиционер, няма се оправи тази жена. То така, но там отиват работата. Но там се връщат работата. Там се връщат работата, правилно. Да бъдем точни. Така. Много е хубаво, че назначават 2000 полицаи. Това, нали, срещу... Някой си помисли, че говоря срещу себе си. Но тия 2000 полицаи да ги назначат по малките градчета, по крайните квартали, по селата, да пазят хората, да не ги крадат, бият и убиват. Окей.
А не, аз като изляза сутрин с колата и наистина сме полицай-човек по улицата. Така е, да. Да вземат да ги приберат тези хора, да им намерят друга работа, да им намерят друга технология, с която те са свикнали да работят на улицата. Та технология да я вкарат в друг ангажимент. Но поне да не са... Аз не съм видял в Европа, ако някой е виждал в Европа, Няма такова чудо по улици и по пътища. Полицай до полицай. Полицай до полицай, униформен до униформен. Това е абсурд. Това е абсурд. Да. Дайте нататък. Независим депутат прокара данъка върху лихвите. Следваща тема. Това пак е... Тая седмица съм взел заглавия от най-различни медии, които да илюстрират обществени процеси. Тук всяко чудо за три дни. Карахме се миналата седмица за данъка върху лихвите. Темата умря за мля. Ето сега с гласа на независим депутат минава на първо четене на комисия този данъчен закон. Какво може да се каже по въпроса? И те независимите са част от мнозинството. Не е изненадващо, понимаете. Независим депутат означава лъжец. Нищо друго. С пренасочена субсидия към съответна партия. Той е излъгал хората, които са го избрали. Това е едно към едно случка. Да, има там една група независими, които по конституция избираме, нали? Ако от тези избрани... Не мисля, че влезе изобщо такъв... Той не влезе. Така че ето го независими. Да. Всички независими са лъжци. Това е. Те са излъгали вота на своите избиратели. За баланс ще кажа, че друг независим депутат преди три дни по-рано, само че с субсидия към БСП, вкара някакъв корупционен скандал, но пак някакси... Няма значение към кого е. Не излезе партията в случая БСП да каже, ето ние не сме доволни от това, от това. А пак някакъв човек, независим депутат. Така партизанска малко става работата в Народното събрание. Те абсолютно играят като резервна гума на ГЕРБ, нали? Тези независими 24, ако не се лъжа, вече станаха и са четвърта политическа сила. Те са повече от Атака и Синята коалиция. И внасят такива непопулярни, нали, предложения, които после ГЕРБ одобрява. Едното беше там за вдигане на акциза на цигарите, после имаше за отмяна на забраната за пушене, пак внесаха такива независими. Аз затова го споменавам и този човек с БСП-то, че очевидно ноу-хауто се разпространява. И сега, доколкото знам, имам някакъв спомен, че пак тия независимите към ГЕРБ, които са обаче, внесаха за връщане на безмитните магазини. Нали? Тоест едни такива, които ГЕРБ не би се ангажирал, но би подкрепил в зала. И сладки неща. Да. Там от това, нали, който ти говори, е много сериозен проблем. Конституционен на държавата и законодателят трябва да се намеси на конституционно или на законодателно равнище и тази практика да намери законова възбрана. Това е абсурд. Просто лъжат ни в очите тези... Тези хора ни лъжат в очите и ми се правят на депутати и на демократи и участвали в свободни избори. Заглави от Дарик. Нюзуик ще публикува последното си хартиено издание на 31 декември. Много така емблематична, както се изразяват колегите, новина. И болезнена тема за всички нас. И болезнена тема за всички вас, които работите до един в хартиени вестници. Не знам, Блъсков. Това, което издаваш. Хартия. Паметници от хартия с много хартия. Да. И то Нюзуик беше придобито, ако не греша, от The Daily Beast. Един много успешен сайт. Не грешиш. Така е. С нощи се подготвих, прочетох. И след като е сменил от 30-те години насам няколко собственика, миналата година е попаднал в Daily Beast. И тук само да кажа на слушателите на Дарик, чао, приятен ден и приятно прекарване с седмицата на Дарик Радио. Затова ги поздравихме с тая новина от техния сайт. А ние продължаваме по БНТ. И тъд, от как са придобити от Daily Beast? Те са много интегрирани онлайн, офлайн и според мен това беше някакъв естествен завършек. Друг е въпросът, дали това е знак за края на печата. Това е въпросът. Това е въпросът, че започва, т.е. продължава. Аз не съм толкова песимистичен. Да, голям разговор около
хартията и електронните издания? Седмичният цикъл е много труден днес. Все по-труден е днес. Да. Всеки дневният има динамика, може с нещо да се направиш неинтересен, докато седмичникът е много труден и много сложен. И коментарите, и анализите дълбоките, и хората са доста по-интелигентни. По-бързо се създават анализите. Извинявай, ма се сещам една твоя приятелка, госпожа Ирена Кръстева, на срещата с комисария Нели Круз, каза, че от айпадите и там от таблетите нищо не се запомня, само хартията остава. Ти от Newsweek малко я опровергава. Е, сега Newsweek, там е, там е въпрос на сметка, не е... Кой се помни, кой не се помни, зависи кой иска да помни. Вижте, той има и някакъв такъв проблем. Newsweek всъщност беше едно доста скучно списание. Добре. Добре, добре. Не е смисъл, това седмичните магазини, това беше това, в което има някакъв обзор на всичко станало по света, което ти така скучайки в края на седмицата да прегледаш, според мен изобщо не е релевантен на днешната ситуация, където има онлайн новини. Дума да няма. Нямаме време, за съжаление. Аз нощи изчетох доста история. Там редакторите на Newsweek разказват как преди години, когато нямало интернет, дебата е във вторник, нали, както е сега Обама, Ромни, тогава да кажем Картер, и кой беше и Никсън при първия мандат на Картер. И хората чакат от вторника до следващия понеделник, когато да излезе Newsweek, за да видят кой спечелил, какво станало. Това имах предвид, като кажа, че седмичният цикъл така вече в днешно време е много труден за овладяване като динамика, като актуалност. Но силата на Newsweek се влява в The Daily Beast. Тоест там добрите така, автори... Така че за тебе загуба няма никакъв. Не, ако те си намерили устойчив бизнес модел, който може да... Защото онлайна е също много зле от към издръжка. Даже изключително зле. Добре, има и друга новина от седмицата. Дивел пък казва, че ще си заключи съдържанието, ще го направи платено, но ще влезе в много професионален разговор, ще загубиме зрителите. Добре, много ви благодаря. Иван Михайлев, Петио Блъсков, Петио Цеков и Борислав Жимбюлев, реклами по БНТ.